Вчера, около 23 часа, кметът на Славяново Митко Вълчев е получил обаждане за пожар в къща на улица 3 март. Щом пристигнал на мястото, видял, че домът на 80-годишният Стоян Русев и неговата съпруга гори. В двора бил единствено техният син Пейчо. На мястото пристигнал екип на пожарна безопасност. Говори с сина, той каза, че майка ми и баща му са изкарани отвън, но така иначе това нищо не можем да го установим вечерта потъмно. После се установи, че двамата са задушени, както са били в стаята и са изгоряли, починали са. Това не е първият пожар в къщата на семейство Русеви. Миналата година отново е горяла постройка в имота. Според жителите в селото, синът на двойката е причинител и на двата пожара. Преди пак беше по същия начин. Пак се говореше, че е запалил с цигара. Но така и тогава също не се изясни дали беше така, дали не беше. Имат много буклуци вътре. Тогава още имаха и прикаран ток, сега нямат. Тогава може да се случи от късо съединение, а сега няма. Евентуално сина е запалил. Според мен и според и съселените. Той не е за тук, той това отдавна трябваше обманата, ама няма кой да се занимава. Знаеш, че пази запали, знаеш, че запали. За хората? Не, не бих казал, че е опасен за хората, но за него си. Психическо отклонение мисля, че има. Всеки го знае. Днес бе извършен повторен оглед на мястото за изясняване на причините за пожара. Работата по случая продължава. Образовано е досъдебно производство.